плачат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите, зашто тие се помилуваат. Што ми правите? Добри сте ми? Живо. Ето се радувам што се гледаме. Супер. Добар ден, како сте? Што ми правите? Живо. Добри, супер. Кај си бе, мој водове, јунака? Што ми правиш, а? Добре сам, да. Се крепиш, добар. Имам работи за тебе. Аха. Искам да ги префрлиш твојата кола. Да отидем да ги префрлим сега. Сега горе се овие луѓе мои. А де ти е колата? Тука. Ами ќе фанеме тој од гара Пиринтите, нали знаеш, од Кресна. Аха. Има ли некој Едно во Царов. Лининска. доста со таа Македонија? На восстанието. Тој е виновник. Ги нервирате сичките. Пак мое, пак за Илиндек. Сите ги нервирате со таа Македонија, доста веќе. Де си бе красавица? Ајде, кај сте? Горе, долу, добре. Президента да го споменам или не? Треба. Шантов не е крака, иначе. Ја ќе речам, како си ставил знамена ако не признаваш народа? На кому му го даваш знамената? Ти викаш няма македонци, а си ставил знамена. Пак со знамена. А како? Ако нема македонци, што ќе ти се знамена? За кој се? Добре да мајката си, а обаче се вземеш телефона, ако некаде сбрка, веднага да подскажеш. Тя ще се го вземи. Не, аз го знам наизуст цялото. Тя го знае Дали цялото. викаш да не го сбъркаш? Не. Няма да го сбъркаш. Телефона ми е у мен. Ако. Ще го кажеш, нали? Да. Няма да Браво. Абе, кај сте познати луѓе? Што ми правите? Јунаци. Здраво. Симе! Симчо! Здраво, живо е. Да сте ми живи здрави. Супер. Како сте ми? Супер. Слушај, Мрдаме още да се видиме. ако не признаваш народот, што си ставил знаме? Ако няма македонци, на кој го стави знаме? Точно така. На празно ли го ставаш? така. Сега, дадо тука нашето такова, виж опише, поетот Вапцаров е жив, разстрелен, разстрелян е престъпникот Вапцаров. Они го тепат, Они го слават после. А така правеше Енвер Роджа. Ги убиваше и после ги прогласуваше за народни герои. И овде истото. Ще работи се българския поет Вапцаров. Што да правиш? Што ми правите? Добри сте ми? И со вас да се видиме, супер. Со клубот што се случува таму? Вие зема просторијата? Дадохме за регистрација, сега сме во меѓународниот суд. На суд. Сега подготвуваме документи, нова регистрација да направиме на Мој Линден и така борбата продолжува. Со судови, со тоа. Докато не дојдеме до целта, нема субсидиране. Важно знамена има, знаме. Народ не признава, викам, ако не признаеш народ, што ставаш знаме? Ако няма македонци, на кој му го ставаш знаме? На кој? Интересен момент. Бугарите кажуваат нема македонци. Как да нема македонци? Те нас ќе не избришат, да речем, ама и Библијата треба да избрише. И тоа треба. И тоа ќе... Да, така треба. Неблагодарно бугарско племе. Што да правиш? Нема право с германците. Право с германците, а те не се имали држава. Тоа било... Нищо не се имали сето име лага. И тогава, като сега, не може един свесен, ако се ява, тие го ликвидират. Да. И тогава докарват от Германия царо тук. От Австрия. От Австрия. Фердинанд. И кога руснаците, когато превземат, и веднага се огъзват на руснаците. А сега какво направят? Също като германци ще направят. Сега руснаците се викат. Как са намерили царо? Отиват у Виена, терат царски род. И по едно време чули
Абе, тук има, вика, един Има един царски кандидат. род, да. Кандидат Ама има. он много го влечело по кръчмите долу. И го намират у кръчмата. И там вече сединат на масата. Ами, айде да не станеш цар. Той подпинал така, чуди се, абе, цар. И, аре, цар, вика, убаво си, вика, да си цар, Ке си седиш, ке си пиеш цял ден. И така го докарват у София и стават цар на българите. Вътре они нямат никакво потекло, никаква история. Така е, това е то. Сега му докарах И сега коските тук. Тук му ги донесох. в София тук. Внука му ги Това оправи. също го направи и с руснаците сега. Сам против Русия. Ако не беше Русия, они нямаше да Не, имат. па. Айде да започваме. Добре дошли на събора, посветен на 121 годишната от Илинденското въстание. Гости на събора са Дарко Билбиловски и оркестър Скръп и утеха от Скопие. Организатори на събора са ОМО Илинден Пирин, ОМО Илинден, Македонско международно движение за човешки права, Македонски клуб за етническа толерантност, Правозащитен комитет Толерантност, Сдружение за защита на основни индивидуални човешки права, Дружество на репресирани македонци, жертви на комунистическия терор в Република България, Антични македонски и Македонски културен клуб Никола Вапцаров. Събора, както по традиция, ще го започнем с панахида за починалите по времето на турското робство и другите войни, които са водили за освобождение на Македония. Панахидата ще проведе отец Ангел, който е свещеник на селото. По-добре да дойдете по-наблизо, така, които имат възможност. Престой во век и веков. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Дух. И нине и присно и во веки веков. Амин. Пресвета Троица, помилуй нас. Така е, така е. Молерин бях, каза, ние сме гърци македонци. Па няма такава нация, брат. На карневалът не си бил само на... Не съм. О, какви песни пеят там. Сега беше прощата сабота, не дава. Много лошо. Бакам ти колко хубаво казвам сборуваш македонски. Пробвам. Защо казвам ти грък? Продължаваме нашия събор с химна на партията. Айде.
Виденци ще принесе Димитър Иванов от Шумен или както го знаем Бай Митко. Благодаря. Дами и господа, от всички народности и вероизповедания, добре дойдени, драги гости от Република Македония. Без права и свободи човекът е роб. Чувството за нетърпимост към неправдите и безстрашието да се бориш срещу техните създатели и поддръжници определят човешкото достоинство. По този повод Епиктет е казал: не е жалко това, че си се родил или умрял, че си загубил своите пари, дом и имение. Всичко това не принадлежи на човека. Жалко е, когато загубиш истинската си стойност, своето човешко достоинство. Много години наред на нас, македонците, са били отнемани тези права и свободи. Нашите предшественици смело са се борили срещу тези неправди. Техният пример за подражание са истинска гордост и радост за нас. И ние трябва всички достойно да следваме. Скъпи брати и сестри, в историята на човечеството има дати и събития, които остават за дълги векове. Те се врязват в паметта на народите, предават се от колено на колено и тържествено се отпразнуват от народните маси, каквото правим ние сега с вас. Те никога не се забравят, защото са записани с кръвта на хиляди човешки жертви, паднали в борбата за освобождението на своя народ от чуждо робство, за всеобща свобода и благоденствие на всички хора по земята. Такава историческа дата за нас, македонците, е 2 август 1903 година, когато почти целият македонски народ се вдигна на смела въоръжена борба срещу 5,5 вековното турско робство. Илинден стана епичен връх на македонската революция. Но, скъпи братя и сестри, Илинденското въстание, за жалост, предварително е било обречено на неуспех. Затова, защото в него имало чужда боя, затова в него имало чужда намеса. И това много добре го отразява нашият любим поет Никола Вапцаров от Банско, като показва кои са виновниците за неуспеха на това въстание. Разрешете ми да цитирам: вината не беше наша, вината беше чужда и други му тежи 100-тонна отговорност. Когато дойде ден, когато стане нужда, ние всичко ще разкажем на майката история. Започнаха с мръсните ръце да пипат в душите на народа. Гневът бе толкова много накипел, че не съзраха вълчата порода, муцулите под овчите им кожи. И бунта почна. И нямаше защо да вдигаме ръце, да изостанеме, а с кръвта на простия народ в Илинден влехме наше съдържание. В Крушево бе феодална власт и що за скок градят сега република. Те бяха
също като нас, младежи, каквито утре ще умреме ние. Не хленча аз, че бури ги обрули, израстват други в димните пожари. Погледни тук, това е Пито Гули, а ти наверно си Никола Карев. И ако трябват лозунги, добре, ще вдигнем плакати до луната. Свободна искаме, не щем протектората. Скъпи брати и сестри, Върховният комитет от София, не успявайки да превземат вътрешната македонска революционна организация с сила, като обявяват истинска война, вкарват свои хора вътре в самата организация с Гарванов, Матов, Лозанчев и други. И именно чрез тях, в отсъствието на такива великани на човешкия дух, на революционната стихия, като Гоце Делчев, Георгче Петров, Яни Сандански, Таската Севски, Александър Буйнов и други, е било взето пагубното солунско решение за въоръжена борба. Научавайки за това, нашият любим Гоце Делчев, който се е намирал в София като задграничен представител, веднага сформира малка чета и заминава за Солун да се срещне с Дане Груев, който също е гласувал за въстание, за това защото наскоро излязал от затвора и не е познавал добре обстановката. Но срещата минала без положителен резултат. Оттам Гоце тръгва за Аливотуш, където го Сандански с другарите си. Но в село Баница е предаден и при опит да напуснат селото, да пробият блокадата, пада убит Гоце Делчев, войводата Димитър Гущанов и още неколцина четника. Скъпи брати и сестри, Гоце Делчев е най-скъпата жертва, която даде македонския народ в своята упорита борба за свободна и независима Македония. Не случайно Гоце ще каже: "Въстание, въстание, пищят и пилците!" Но я ни кажете, къде има гора от пушки да отидем да ги съберем и да въоръжим народа? Или ще ги водиме на салхана, на клане, недобре въоръжени, недобре подготвени, недобре обучени? И още ще каже, получава това и войводите: ще внушавате на населението да разчита само на собствените си сили и най-големият страхливец да не се надява на чужда помощ, нито от България, нито от която да е друга страна. И още ще каже: аз искам да правя въстание. Аз искам да правя въстание, извинете, с хора. Не искам да правя въстание с хора, които ще ме напуснат при първата ми сполука, а хора, които ще понесат всички незгоди и лишения на една дълготрайна борба, каквато ще бъде нашата. И виждайки разединението, последно ще добавя негова мисъл: не познавам друг народ в света, освен македонския, да има толкова синови изроди, както нашия. Скъпи брати и сестри, въпреки всичко, въпреки неуспеха на въстанието, въпреки пролятата реки от кръв, опожарените села и градове, избитите невинни старци и деца, обезчестените майки и сестри и хилядите бежанци, само с един вързок в ръцете, напуснали своите бащини огнища.
въпреки всичко, Илинденското въстание доведе до цели резултати, които трудно се предвиждаха. Ще останат паметните дни при Невеска, Клисура, при Мечкин камен, където Питоголи с 200 въстанници не отстъпи на редовната турска армия. Затова, нека днес да сведем глави и да дадем заслужена почет на всички илинденци, които проляха кръвта си и положиха костите си в олтара на свободата за по-доброто бъдеще на новите македонски поколения. Благодаря ви за вниманието, скъпи брати и сестри. А сега събора ще го поздрави с едно стихотворение най-младата македонка Ангелина Белчева. Щом родил си се в Пиринско, от заседнал корен стар, в та земя си ти същински македонец господар. Щом засукал си от малък волно устрем за живот, щом надви в борба за залък, ти гордей се със своя род. Много хора днес отричат твоя македонски лик и на жертва те обричат в безчовечен нов конфликт. Но кажи на всички смело за илинденската цел. Покажи къде летеле Гоце, волният орел. Разкажи за Яне чуден, за какво падна в Пирина. Кой бе Парапунов буден, Лазо Твърчи и Бесин. Нека всеки знае нашето име, нека всеки разбере, че кръвта вода не става, ни небето пък море. Днес ти имаш да решаваш исторически въпрос. Помисли какъв ще ставаш македонецо на пост. Браво, нека повече млади македонки да последват. А сега събора ще го поздрави професор Тихомир Стояновски от Скръпиотеха. Ей, Македонио, каде те однесовме, како те запустивме? Тие мислат дека е лесно да се избрише нешто што го запишал всемошниот Татко на небесата. Божиото Слово не се брише, не се враќа празно. Бог што составил човек да не разделува, пишано е. Свештеникот пред малку кажа една вистина: ако Христос не воскресна, празна е нашата вера. Ние зборуваме за Исус Христос, Создателот на се, кој го прати Таткото Небесен, да ни ја пренесе вистината, вечната љубов, живот вечен. Македонец, сонуван од апостол Павле, го донесе тоа Евангелие, благата вест на европската сло, на македонскиот полуостров и се расшири по светот. Замислете, тие мислат со човечки ум дека ќе го избришат тоа што Таткото го создал. Македонија, македонци, благодата Божја дадена на црквите македонски. Затоа сме ние овде. А што ќе направите ако ги избришете македонците? Ќе немате песни, ќе немате јазик, ќе го немате Исус Христос. Тоа ли сакате вие? Да го нема Исус Христос, да го нема македонецот,
кога го сони апостолот Павле по стиховите 15-14 се вели: таткото зборува од небесата, живо слово не може да се избрише. На почетокот беше Словото, Словото беше во Бога и рече Бог: нека биде светлина. Потоа тој им вели на македонците: кој врви по мене нема да оди во темнина и ќе има светлина во животот. Апостол Павле заспа и сони сон. Пред мене стоеше еден човек, македонец, кој ме молеше и ми велеше: дојди во Македонија и помогни ни. По тоа видение ние веднаш тргнавме, посакавме и дојдовме во Македонија. Како што еве и ние сега сме во Македонија. Една Македонија, друга Македонија, трета Македонија, ваква Македонија. Нема такви Македонии. Има Македонија на Исус Христос, која не може да се избрише. Вие што слушате, а сте глуви, Исус вели: јас дојдов тие што не гледаат да прогледаат, а тие што гледаат да станат слепи и глуви. Зар ти мислиш, човеку политичару, дека ќе ги избришеш македонците? Не може да се избрише Македонија, како што не може ни Израел да се избрише со сите мани. Ние не сме совршени, но ние пееме, љубиме, славиме. Ние не велиме нема ова или нема она. Зошто ние не велиме нема бугари, нема грци, нема албанци? Нема. Не зависи од мене дали има македонци или нема. Човеку, ти политичару таму, ти си одговорен овој народ во Бугарија. Треба да бидеме браќа, да се љубиме едни со други. Што ги носиш во проклетство, бидејќи цел народ го врзуваш да тврди дека няма македонци. Тоа е проклетство, вашите деца ќе го носат. Исус им вели во пустината: гревот ќе падне врз вашите деца на израелците и толку години се убиваат во Втората светска војна. Истото ќе се случува и во Грција. Ох и македонци! Дали сте вие нормални? Имате ли вера? Има еден стих вели: да немате празна вера. Празна вера, велиш, нема македонци, не зависи тоа од тебе. Почесно е, председателе Радев, и се обраќам како христијански војник, да паднеш на колена, да им се извиниш на македонците, што се ги затворале по затворите. Стојан Ѓоргиев, 8 години затвор. Зашто лежеше тој? Иван Шушутев овде пееше и плачеше македонски песни. Претходно касетите ги собиравте, ги палевте на площадите. Бог да го прости, Серафим Гоцев ми каже како се палени тие касети со македонски песни, а денес, замислете, ги препејувате и велите дека се ваши. Земете ги песните. Песните се од Господ. Тоа е дар на еден народ да биде цивилизација, да биде лечилиште на постмакедонски идентитети кои не сакаат да прифатат дека македонецот е запишан, именуван, даруван од Исус Христос, да биде светлина на светот, да умира, да се радува, а Исус вели: вие не може повеќе да умрете. Македонија не може да се избрише. Да се извините и да кажете: ги признавам македонците, простете што правевме грев, дајте да ги отвориме границите, бугарите и македонците да живеат. Кој сака нека биде бугарин, грк, но не можеш и мене да ми браниш, да бидам тоа што би именувал и запишал Исус Христос и Таткото Небесен. Затоа сум овде. Доаѓам, како што вели Исус, да се љубиме едни со други. Ти мене ми велиш нема македонци и ме носиш во грев да не ги љубам македонците во Пиринска Македонија, во Егејска Македонија. Македонија треба да се врати. Македонија е собственост на Исус Христос. Да ја вратите Македонија на македонците и на семокниот татко. Затоа сум овде. Еден политичар може да направи многу, ако се покае, има доблест да се извини, да ги признае македонците, да ги отвориме границите и да живееме како христијани, да се љубиме еден со друг. Кога не признаваш нешто што го создал Исус, ти цел народ го водиш во проклетство. Се однесува и на бугарите, и на грците, и на албанците што мислат дека со дрогата ќе ја купат Македонија. Македонија не е на продавање. Македонија се носи во срцето. Можеш ти да ми го промениш името, да ме нарекуваш како што сакаш. Јас нема да бидам тоа. Од човечкиот ум не зависи дали има или нема македонци. Во срцето сум македонец. Таков ме создал Господ и останувам до крај. Исус вели: без мене не можете да направите ништо.
Што ќе направат тие? Нема да избришат ништо, само ќе прават нова омраза, нови војни. Јас нема да ја земам Пирин планине да ја носам дома во Скопје во фрижидерот. Ние ќе доаѓаме пак, ќе пееме и ќе се радуваме. Ние нема да велиме нема бугари, нема грци, нема албанци, нема срби. Ние оставаме така како што е. Не можеш да промениш нешто што е зададено. Затоа му се обраќам на председателот Радев. Можеш да изчекориш и да речеш има македонци, погрешивме, ќе ги признаеме и ќе не поврзеш во вечна љубов, во трајна љубов. Ќе бидеме христијани, ќе ве познаат дека сте мои ученици ако се љубите меѓу себе. Затоа доаѓам овде, да останам во таа вечна Исусова љубов. И како што е пишано во Светото Писмо, ќе дојдам при вас, откако пропатувам низ Македонија, оти ќе минам низ таа Македонија. Ете, таа е Македонија. Да сте живи, здрави и благословени во силата Исусова, во македонската песна и радост и да ги љубиме сите. Амин.